Призовахте феновете да не взимат факли за матча. Това за какво се налага и каква е причината? Значи, призоваваме силна дума. Просто трябва да съм длъжен да ги оповестя, само че след срещата в София между фен-клубовете и полицията беше ни обяснено, че тези формални договорки по сега, които ги имаше с делегати, с футболни клубове за факлите, за внасянето на факли, вече отпадат и ще се пристъпи към сериозни санкции към футболния клуб. Аз съм длъжен на нашите привърженици да ги оповестя за това решение. Значи, като цяло феновете, в частност и в Сдружението на българските фенове в София, вече става доста време се борим против този закон, нали, за падане на забраната за използване на пиротехнически средства. Още повече, че те се продават легално по магазините и имаме, примерно, ние феновете имаме виждане за това, че когато нещата са регламентирани и нали, с съответните контакти между пожарна полиция, нещата може да се случват, но просто в момента законът е такъв и аз съм длъжен да оповестя към всички наши фенове какви са решенията взети до момента. Феновете, доколкото разбрахме, ще се поставите кутия, в която ще съберат дарения за Вилиян Парушев. Бихте ли разказали с няколко думи? Да, това ми е основната цел, която съм тук. Да споделя, че решението, което бяхме взели за дарителска кампания тогава в подкрепа на Вилян, сега ще остане тези средства за подкрепа на семейството. Просто първия матч, тази каса, която редовно се седи на стадиона за фен-клуба, средствата, които бъдат събрани, ще бъдат дарени на неговото семейство. Надявам се и това нещо да накара хората да дойдат на стадиона, поне тези хора, които са изпитвали радост на времето от играта на Вилян, да дойдат, да покажат съпричастност, да покажат, че Нефтохимик има история, Нефтохимик има легендарни футболисти.